Това е рецепта, която трябва да опиташ вкъщи и е толкова лесна, че ще я направя с затворни очи. Първо си отваряме оризовите кейкове. Как се отваря? Ага! Ники, сега искам да извадиш 2 оризови кейка. Не снаквай докато готвиш, това е забранено. Добре, сега си взимаш маскарпонето, то е в една купичка точно пред тебе. Ама не бъркай, защото после искам я да си хапна и... Имаш едно ножче до тарка, пише лява тарка. Ето го. Сега взимаш и мажеш. Браво бе, много добре се справяш. Цял живот е мазал филии, човека. Де, мъжи сега, какво ядеш? Си размазал маскарпонето, искам още да го намажеш. Трябва да стане такова сочно вкусно. Сила, че ти и половината го изсипа от вънка. Дясната ръка само напред ще хванеш един мек банан. Първо кажете ми в коментарите от тази страна ли белите банана или от тази. Ако от тази не може да ви се вярва. Но какво открих аз? Не го яш. Чакай да изхвърля. Не правете така вкъщи. До лявата си ръка. Ляво. Взимай тази вилица и почвай да мачкаш банана. Мачкай хубаво. Браво. Вземи оризовия кейк с виличката. Почни да слагаш от банана. Супер е. Ама стига си яво, моля ти се. Трябва да си намериш едни малинки. Почваш да ги радиш както ти харесва. Е така покрай банана. Ти малко се заигра. Ма я се стегни, бе. Тя храната е за енергия, антиоксиданти, витамини. Не е за красота. И аз си вземи сега втория оризов кейк, който между другото знаеш, че е без глутен. Е ли пържен? Не е пържен, а е попнат. АСМР, дами и господа. Чакай, бе, остави малко на мене. Мале. Това е като палачинки, ама не е вредно. И е мега свежо, човек. Преди това на човека, който трябва да ти го сготви. Също влез на профила, понеже имаме много як giveaway.